нема белега и праща снимка. Неговия белег е тук. Голем. Е толкова сигурно навътре. Какво? Белега ми е бая е така дълбок. В смисъл има материал за пилене. На моите. Снимай бавно, за да не замазва картината. Калекичко. Василе, една дъчка на чука да не си я пред. Ти крипчета пост да не вземеш и ги пуснеш някъде. Няма бе, те са за личния архив на Васко. Абсолютно. За проекта. Снимай ги как живи си. И другото нещо ми застави. И го нахраним. И гордо си го видя с една бърза кола. И го нахраним по Тя е телефона. неговата масларка, братче. Аз го нахраних по телефона, че да дойде да шкуди. Той, защото да страчи на неговата трябва праси. Ама за него това пусто си не намерим. Е, здраво си. Мога му да дадеш да ти чисти това, да ти чисти буталата.